кресна на бунт срещу бежанци. Днес жителите на града изразиха готовност за протест, ако в града им бъдат настанени мигранти. Въпросът по граничните градове да приемат бежанци е коментиран по време на съвместното учение между военни и полиция преди седмица, съобщи кметът на Кресна Николай Георгиев. Единственото възможно място за настаняване на хора в градчето са сградите на бившите казарми, които към този момент са в окаяно състояние. Няма ток, няма вода, разрушени постройки. Ние няколко пъти имаме искане до Министерството на отбраната да бъдат предостъпени терените на община Кресна, но сега има отказ. Жителите на Кресна са притеснени, че бежанците ще внесат в живота им страх и несигурност. Не ти знаеш, не ти познаваш. А може да почнат да атакува по селата, да напада, да крадат. Не ме е страх. От умирачка не ме е страх. За нас няма работа, пък ама ли бежанци да дойдат. И според мен никой не ги чете тук в Кресна бежанците. Мисля, че няма се чувствам спокойно дори сега с малкото дете, дори като порасне също така. Тук хората ги е страх от бежанци да не крадат, да няма болести в Кресна. Тук е хубав град, беден град. До този момент официално становище за настаняване на бежанци в Кресна няма.